Темата, върху която ще говорим днес, е, ако обърнете внимание по се... поражда все повече и повече благодат, все повече и повече устояване, все повече и повече дразнобение. Миналия път дори говорихме за това, че може да има страст към Бога, която не е по истината. И когато не е по истината, тя не води до спасение на хората. Но Словото ни дава пълната истина. Която е моята страст към Бога е основана на делото на нашия Господ и Спасител Исус Христос. И тая надежда, тая страст, която имаме в Бога, днеска ще разбереме, че ни дава сила да се поощряваме в любов и добри дела. И това е много важно. Културата, в която живеем, е оградена с фрази от рода на никой не може нищо да ми каже. Един вид си изграждаме един замък и аз съм си царя, аз съм си господаря и всеки може да бега настрани. Не може да ми говори. Живеем в култура, където някой като на два-три пъти, като не се държи по начина, по който ние очакваме, ние ги отсвирваме. И за жалост това отношение се принася в църквата и много често забравяме в това отношение, че човека, който отсвирваме, е човека, за който Божия Син е умрял. Няма значение какво е направил, колко пъти го е направил, Божия Син е умрял за него. Ние християни трябва, ние сме като света. Два пъти греши срещу мен, аз го отсвирвам и повече не искам да имам връзка с него. Живеем в свят, който е силно индивидуалистичен. В момента живота на, казват на 70% от българите, е в един телефон. Оттам идва радостта му, оттам идва гнева му, оттам идва абсолютно всичко. Дали си на Фейсбук, дали си на някаква социална мрежа, каквото и да правиш с него, но живота ти е там. Ти може да обърнали сте внимание какво става вече. Събираме се заедно и изведнъж по едно време един си вади телефона. До тогава всеки държи, всеки си казва, трябва да го извадя, обаче не искам да съм първи. В даден момент никой вади телефона и изведнъж се 10 минути цялата маса, всеки е на телефона си. Искам да ви кажа, че този начин на живот не е угоден на Бога. Днескашният текст ще говори точно за тази част. Това говоря сред християните особено. Защото Бог дава специални заповеди. Ще помоля да се изправя в уважение към Божието Слово и ще прочетем 3 стиха. 23, 24 и 25 стих. Които говорят за точно тая част, за поощряването и причината защо можем да се поощряваме. Послание към евреите, глава 10 стих 23. Нека държим непоколебимо надеждата, която изповядваме, защото е верен онзи, който е обещал това. И нека се грижим един за друг, така че да се поощряваме към любов и добри дела, като не преставаме да се събираме заедно, както някои имат обичай да престават, а да се обещаваме един друг и толкова повече, колкото виждате, че денят наближава. Да седнете, да бъде благословено Божието Слово и истините, които Господ е заложил в него. Обърнете внимание, че има две причини в тая заповед, аз бих я нарекал. Първата е, т.е. най-важната в случая е, както виждате, че денят наближава. Кой е ден, който наближава? Кой е ден, който наближава и тогава, и днеска, ще говорим и за тази част. Преди да продължим, обръщате внимание, че 23 стих е част от предишни стихове. Искам забързо да си припомним това, за което говорих миналия път. Авторът на Евреи казва, че заради кръвта на Исус и плътта си, заради тялото, заради жертвата на Исус, ние имаме не само достъп до Бога, ние имаме дразнобение, ние имаме смелост да отидем в Божието присъствие. Ние не сме незначителни. Ние не сме безполезни. Ние сме изкупени със скъпоценната кръв
на Божия Син, нашия Господ и Спасител. И можем да влезем в Светая Светих, в Божието присъствие. Но това, мили приятели, става единствено и само чрез Исус Христос. Ако опиташ да стигнеш до Бог без Христос, с твоите си дела, с твоите си неща, това е цялата цел на книгата Евреи, себеправедността няма да те докара до Бог. Ще тръгнеш при Бог и в деня на страшния съд ще бъде заложена засада. Защо? Пътят към Бог е само Исус. Аз съм пътят, истината и живота, казва нашия Спасител. И текста ни казва, ние имаме радост, привилегия с дръзновение да отидем в Божието присъствие. Та, мили братко и сестро, когато ви увещаваме да се молите, това е момента, в който ти с дръзновение можеш да отидеш в Божието присъствие. Властелина на цялата вселена, Твореца, Царя на царете, Господаря на господарите, винаги те приема в своето присъствие. Може и кмета да не те приеме, трябва да се запазваш час, може президента, който и да е от висшите, директорите да са, винаги там се запазва час, и ако има възможност, някой път чакаш с месеци, но Царя на царете, той, който е създал всичко, той, който те е изкупил, винаги има достъп отворен за тебе. Затова ти с дръзновение отиваш там. С дръзновение се молим, с дръзновение четеме Словото, защото чрез Словото Господ е заложил да имаме отново лична жива връзка с Него. И за страховката, че ние винаги ще сме приети при Бога, беше следващия стих, че ние имаме един велик свещеник над Божия дом. И това е нашия Господ и Спасител Исус Христос. Значи имаме дръзновение, но то не е основано на това да се напомпиш, да си позитивно мислиш и тия работи. То е основано на една личност, която даде себе си, кръвта си и плътта си, за да може ти и аз да имаме достъп до Бога, да можем да бъдем приети. Ние не сме приети, защото сме праведни, не сме приети, защото изпълняваме всички неща. Между другото, ако се замислим, ако нашето спасение е 99,99% дело на Бог и нашия дял е 0,0001%, гарантираме, мили брати, сте, ние ще се загубим спасението. Не можем. Това е проблем, който имаме с Бог. Греха. Той трябва да бъде решен изцяло от Бог. Затова Бог даде сина си, Бог направи цялата жертва, Христос беше изкупителната жертва, Христос даде кръвта си, плътта си и стои като свещеник. Той е нашия последник. Днеска, в молитва или четене на Словото, ти и аз сме приети в светилището заради Исус Христос. Затова ние имаме дръзновение. Не е основано на нашите дела. Ние се знаем. Дела перфектни, обаче ума, мислите. А Исус казва, Бог съди и мислите. В книгата Евреи казва, Божието Слово пронизва всичко. Помисли, даже и намерение. Не само дали си правил добро или зло, ами защо си го правил. И накрая ти казва, след като имаш дръзновение, имаш велик първосвещение, отиди при Бог. С истинска вяра и с искрено сърце. Спомнете си, дадох ви примера за нашите кучета Бела и Майка. Бела винаги имаше едно ново. Ела Бела, ела Бела, не винаги. Майк, дори когато е виновен, идваше при мен. Връзката ни с Бог е такава. Дори когато сбъркаме, първото нещо, което отиваме е при Бог. Давид, 51 псалом. Към Тебе и само към Тебе, Господи, се греших. Това означава да имаш сърце, което търси Господа. А когато нямаш сърце, което търси Господа, почваш. Ей, сега почват шамарите заради този грях, който съм направил. Тоест, Бог за тебе не е татко. Бог е шеф, който си го разгневил, защото си откарнал такво си правил. И сега идва наказанието, идва орязване на заплатата, орязване на благословенията и тия неща. Връзката с Бог е основана на Неговата благодат. И текста казва, нека да отидем при Бог с искрено сърце. Няма какво да крием от Него. Бог не се впечатлява от молитвите ни, Той се впечатлява от факта, че заставаме на молитва пред Него.
Защото Бог не гледа на лице външното, какво изговаряме, а гледа какво е в сърцето ти. Някой път апостол Павел казва, ние не знаем как да се молим. И Духът ни помага в нашите неизговорими стенания. Някой път твоята и моята молитва е стенене. Не знаем какво да кажем. Не знаем как да опишем проблема. Не знаем как да опишем собственото състояние, това, което изпитваме, това, през което минаваме. В този момент Господ с голямата си благодат и огромно сърце заради жертвата на Исус Христос и че Той е нашия посредник, изпраща Святия Дух да помага в нашите неизговорими стенания, защото те са много. Единственото условие е искрено сърце и пълна вяра, които са основани на жертвата на Исус и посредничеството на Исус. То не зависи от мен. Аз просто трябва да съм искрен и честен с Бог. Което е малко трудно. Света, в който живеем, в която и страна да си, лицемерието е на мода. Вие виждате политици някои има. Един ден за една партия и подкрепя тази програма на 100%, след 5 години в друга партия, коренно различна програма, даже противоположна, и там е подкрепа. Очевидно ти виждаш, че този човек е слънчоглед партия. Където върват нещата, той на там се урга. Ние християните не сме такива. Ние имаме слънце. Нашия Господ и Спасител Исус Христос. Той умря за нас и Той е нашия посредник. И Той е този, който очиства сърцата ни, съвестта ни от лукавост. Себеправедността няма привилегията, няма силата да очисти съвестта ти. Ти винаги си виновен, винаги си недостоен, винаги имаш нужда от изповядване, винаги ти нямаш радост в Господа. Текста казва, че жертвата на Исус е достатъчна да изчисти съвестта на поклонника. И това е невероятно богатство. Невероятно богатство е човек да вярва в живия Бог. И сега пристъпваме към текста, след като знаем тия неща. Автора казва, нека държим непоколебимо надеждата, която изповядваме. Тук думата за държим е много интересна. Това е думата за стискам здраво. Не само да се държиш, ами да се държиш за автобуса, когато прави голям завой. Ти се вкопчил вътре в дръжката, в частта, която е, където трябва да се държиш. Ти не пускаш. И това е привилегията, която ни казва текста, ние трябва да правим. И много интересно причината, поради която ни трябва да правим това нещо. Не защото ще има шамари, ако не се държим, а защото е верен онзи, който е обещал това. Мили братко и сестро, и друг път съм го казал, във времето на апостолите, докато имаме Божието Слово написано, обърнете внимание, че почти всеки път ти се казва, стой верен, защото Бог е верен. Поради Христовите милости, умолявам ви, братя, предайте телата си в жертва, жива, свята, угодна на Бога. В момента, в който свършва апостолската ера, така да кажем, последния апостол умира, идват църковните отци, веднага се почва с наказание. Ако не се държиш здраво, ще отпаднеш. Ако не се държиш здраво, няма да те има. Ако не се държиш здраво, нещо лошо ще се случи. Ако не се държиш здраво, ще изхвърлим от църквата. Ако не се държиш, не. Бог е Бог на благодат и на милост. И когато Той ти окуражава да си верен, Той ти казва, стой верен, защото аз няма да ти изтърбуша. Това е страхотно нещо. Това е огромно благословение, което ние имаме от Господа. Моята съпруга, когато видя в България, първото нещо, което очуди, беше начина, по който се стимулира човек да работи повече. Ако не работиш, ще те уволня. Тя каза при нас е, ако работиш повече, ще има повишение. Ще има бонус. Един вид ще кажеш, че това е по-библейско, ако работиш повече, ще има благословение, ще има бонус, отколкото ако не работиш, ще те уволня. Божието Слово те окуражава да работиш не за да си печелиш нещо, ти вече си го спечелил. То те окуражава да се промениш, защото Бог е верен. Бог няма да те изтърбуши.
Много пъти сигурно сме имали момент, когато трябва да направим нещо, което е противно на нашата природа, противно на разбиранията на света, може да се, в очите на хората може да се изложим и сигурно сме си казали, ама дали Бог иска такова нещо да прави, то всички ще ми се смеят, те няма да го приемат, ще ми се скарат и тия неща. И когато го правим и устоим, ние виждаме, че дори трудност да дойде, тя е благословение на края. Защо? Защото верен е онзи, който обещава това нещо. Да обърнем внимание първо. Думата държим означава стискам. Стискам здраво, за да не мога да го отпусна. Второто, което ни се казва, кое държиме? Надеждата. Кое е надеждата в твоя и моя живот? Апостол Павел казва, сараснах се с Христос. И не вече аз живея, а Христос живее в мен. И живота, който сега живее, го живее с вярата, че Божия Син, който ме възлюби, за Божия Син, който ме възлюби и умря за мен. Това е твоята и моята надежда. Че ние имаме дръзновение, достъп до Бога по всяко време, не заради нашата праведност, там надежда няма. Заради праведността на Христос. Чрез Неговата плът, чрез Неговата кръв и чрез Неговото посредничество. Ние имаме непоколебима надежда. Няма Бог да ни изтърбуши. Много ми е мил момент, когато Давид решава да построи дом на Господа. Допитва се до хората, те казват, Божия слава е хубаво нещо за Господа. Пита пророците, те казват за Господа. Изведнъж Господ изпраща пророк Натан. И пророк Натан му казва, Давид, ти няма да ми построиш дом, но Господ ще построи дом на тебе. Страхотни думи. Ние се мъчим да строим с нашата себеправедност нещо за Господа, да се докажем, да бъдем угодни, да бъдем това и хората пляска. Що да, като правиш добри дела, като не вършиш грехове и тия работи, то е хубаво и за обществото, е хубаво и за връзката ти с Бог и успокоява душата ти и тия работи. Доброто Бог го е заложил, но тук връзката с Бог е много повече. Ти го правиш, защото обичаш Бога, а не защото се мъчиш да се доказваш. И когато ти стигнеш до момента, че го правиш от любов към Бога, Бог идва и ти казва, аз ще ти построя дом. И вижте как продължава. Тогава Давид влезе и седна пред Господа в храма и каза, кой съм аз, Господи Йова, и какъв е моят дом, че си ме довел до това положение? И какво повече да ти каже Давид, защото ти, Господи Йова, ме познаваш. Знаете тази лицаве и всички тия работи. Заради своето слово и според своето сърце ти си извършил всички тези велики дела, за да ги изявиш на слугата ти. Затова ти си велик, Господи Боже, защото няма подобен на тебе, нито има Бог освен теб според всичко, което сме чули с ушите си. Тая надежда, която имаме в Господа, ние трябва да я държим непоколебимо и здраво, защото като нея друга няма. Не трябва да се огъваме. Чуйте какво казва Словото Исус Христос, дава една увереност в нас. Аз им давам вечен живот. И те няма да погинат завинаги. Никой няма да ги грабне от ръката. Мили братко и сестра, ако ти си в Божието сърце, в Божиите ръце, ако ти си в Господа, нищо не може да те бутне на този свят. Защо? Не защото си силен, не защото изпълняваш всичко, което трябва да изпълняваш, а защото си се прикрепил като бежанец към Господа. Човек, който няма надежда в нищо, човек, който няма отеха в нищо и вижда единственото си спасение Господа. Библията казва, прибегнали сме към Него като прибежище. И Той обещава, няма да остане. И ще дам вечен живот. Апостол Павел казва, Той остава верен, защото не може да се отрече от себе си.
Към Тебе и към мене Господ е направил завет. Че ако Ти си приел Исус Христос за Свой Господ и Спасител, и Неговата кръв, и Неговата плът, не си ги сметнал за нещо нищожно. Това ще е на следващата неделя текста. Ако не си ги сметнал за нещо нищожно, Господ сключва завет с Тебе, че Ти бидейки в Неговия Син, Той ще бъде верен във всяко обещание, което дава в Твоя живот, чрез Словото Си. И Ти имаш мир. И Ти имаш надежда. И затова автора на Еврей казва, нека здраво да държим непоколебимо надеждата, която изповядваме. Причината е не защото, че има шамари, ако не го прави, а защото Той е верен. Това е на 100% една увереност. И как няма да се посветиш, когато знаеш това е надеждата ти? През 318 година, само 5 години след като християнството е позволено да съществува без да бъде гонено, се свиква първият църковен събор, защото много лъжливи учения са тръгнали. И в записките, които имаме, е записано, че от всичките 318 делегати, 323 година, от всичките 318 делегати, нито един не е имал, който да няма белези от гонение. Римската империя ги е се опитвала да смачка християнството. Един е бил с без око, трети е бил с рани, четвърти без ръка, пети без крак. От всичките религиозни хора, които са били там. Нито един не е бил без белег от страдание заради вярата. Защо? Защото се държали за тая надежда. 111 година след Христа имаме го документирано. Управител на област Витиния, днешна Турция, пише писмо към император Траян. Той се казва Плиний младши или Плиний млади. Пише писмо към императора, защото не знае какво да прави с тези християни. Аз ви чета оригиналния документ. Писмо Плиний до император Траян. Господари мой, навик ми е да се съветвам с вас винаги, когато изпитвам съмнение по даден въпрос. Кой друг би могъл да разреши моите колебания или да настави невежеството ми? До сега с хора явили се пред мен с обвинението, че са християни, съм постъпвал така. Питал съм обвиняемите дали са християни. Ако отговориха с да, тогава задавах въпроса втори, трети път, когато ги предупреждава за наказанието. Ако те постоянстваха в отговорите си, тогава заповядвах да бъдат отведени за екзекуция. Защото нямах никакво съмнение, че каквото и да беше това, в което те се признават за виновни, тяхното упорство и неослабващо твърдоглавие във всеки случай заслужаваха да бъдат наказани. Имаше и други такива поразени от същата лудост, които аз пращах в Рим, понеже бяха римски граждани. По-късно, както обикновено се случва, бедата се разпространи поради самия факт, че е била победена борба срещу нея и други нейни разновидности привлякоха моето внимание. Беше ми разкрит един анонимен документ, съдържащ имената на много хора. Някои от тях отрекоха, че са християни или че някога са били. По мое наставление те се кланяха на боговете и с благоговение и вино отдадоха почет на образа ви, който аз заповядах да бъде донесен за целта, заедно с статуите на боговете. Те също така проклинаха Христос, а както съм информирал хора, които наистина са християни, не бихам, а както съм информиран, хора, които наистина са християни, служите. Римската власт, която гони християните, какво мнение има за християните? Които наистина са християни, не биха могли да бъдат накарани да извършат никой от тези неща, да се отрекат от Христос или от вярата, и затова аз приемах, че хората, които ги вършат, трябва да бъдат освободени. Други, за които аз получих информация, казаха, че са християни и след това се отричаха. Т.е. искаха да кажат, че са били някога християни и след време са престанали. Някои преди 3 години, други по-давно, даже един или двама преди цели 20 години са били християни. Всички те също отдаваха почет на образа ви, на боговете и проклинаха Христос. Но те твърдяха, че тяхната грешка или провинение състои единствено в това, че са имали навика да се събират в определен ден
преди изгрев слънце, да рецитират на няколко гласа хим, възхваляваш Христос като Бог, и че са се обвързвали с клетва да не вършат никакви престъпления, а да се въздържат от всякакви кражби, грабежи, прелюбодеяния, от престъпване на клетва или нарушаване на договор, когато дойде време да бъде изпълнен. След това те твърдяха, че навика им било да се разотиват и след това да се събират отново в по-късен час, за да се хранят, но с храна обикновена и безвредна. Още тогава имам две групи християни. Едните, при които като дойде трудното, веднага се отричат. И няма проблем да прокълнат Христос, за да спасят кожата. Но имало и други, които въпреки, че ги е заплашвал със смърт, са устоявали. Има записан такъв разговор. Плиний казва на християнина, ще те изгоня от Витиния, от областта. Той му казва, не можеш. Целият свят е дом на моя Бог. Плиний му казва, ще те убия. Християнина казва, не можеш. Живота ми е скрит с Христос в Бога. Плиний му казва, ще ти взема всички ти притежания. Плиний му казал, не можеш, управителю, понеже всичкото ми съкровище е на небето. Плиний продължава, ще те отделя от хората, от приятелите ти и ще останеш без приятели и без никой. Той казва, не можеш, защото аз имам един приятел, невидим, от който няма как да ме отделиш. Това означава да държиш непоколебимо надеждата, която изповядваш. Имаме историята на Поликарп. Той е бил пастир на църквата в Смирна. Него го обвиняват, че той угрожава хората да не се кланят на императора, а да се кланят на Христос. И това неимоверно довежда до финансови проблеми, защото ако не се кланяш на императора, ти не даваш лептата си там, не купуваш статуйки на други богове и такива неща, а се покланяш на Христос като Бог. Финансов проблем, религиозен проблем на императора не се кланя. Чуйте разговора, който е записан. Осъждат Поликарп и ще го осъдят на смъртна присъда. Човека е на 80 години. Съдята почва да има милост към него и му казва, съдята започнал да убеждава Поликарп да се отрече от Христос и да го похули и да го пуснат. 80 години аз служа на моя Господ Бог, спокойно отговори Поликарп. И той никога не ми е сторил зло, но ме е дарувал с много блага. Как да похуля моя цар? В такъв случай ще пуснаш срещу тебе лютите зверове, казал съдята. Прави каквото искаш. Все пак аз не ще променя своята добра участ към лоша. Ще ти хвърля в огън, казал съдята, като се надявал, че заплаха да подейства на Поликарп, защото и сам желая да го спаси. Но епископът спокойно му казал, ти ме заплашваш с огън гаснеш, но не знаеш за вечния, приготвен за вършещите беззакония. И мога до вечера да чета история след история, в църковната история, как хора са изповядвали непоколебимо надеждата. Четем 2 Тимотей, Павел казва, всички ме изоставиха. Само станах. На първата ми защита никой не дойде да вземе моята страна. Но Господ беше с мен. Мили братко и сестро, ние имаме една непоколебима надежда, че Той не може да се отрече от себе си. Предали живота си на Него, за нас има единствено и само надежда в Господа. И въпросът, който трябва да се зададем днес, ти държиш ли непоколебимо надеждата за Господа? Или е... Защото имаш задача. След малко ще видим. Защото ако не държиш непоколебимо надеждата за Господа, няма да можеш да изпълниш задачата, която Господ е дал на всеки един от нас. Нека си признаем, света е яко удря. Голяма част от нас са повлияни от това да бъдем харесани от другите хора. И поради тая причина сме готови в даден случай, чрез делата си, не с думите си, да похулим Христос. Аз съм виждал хора, които пред мене говорят едно,
И после съм виждал в друга ситуация, да не знаят, че съм там, и да говорят коренно различно относно църквата, относно вярата, относно Христос. И това го има. И една огромна битка, една трудност, вълните постоянно идват и ние някой път сме като вълните, пред едните сме едни, пред едните сме други. Исус казва, това ви казвам, за да имате мир. Какво им казва, за да имате мир? В света имате скръб. Но дерзайте, имайте дръзновение. Аз победих света. Твоята и моята надежда, увереност в живота, е единствено и само в Исус Христос. Вижте апостол Петър как започва своето си послание. Първо Петрово. Благословен да бъде Бог и Отец на нашия Господ Исус Христос, който според голямата си милост, вижте как писа, ни възроди за жива надежда чрез възкресението на Исус Христос от мъртвите, за наследство нетленно, неоскверняемо, неповякващо и е запазено за нас, за небесата, за вас. Тия думи, ако ти си повярвал в Исус Христос, покаял си за греховете си, изповярвал си го за Господ и Спасител, тия думи трябва да ти дадат огромна надежда. Животът ти е скрит с Христос в Бога. Бог няма да се отвърне от тебе никога. Ти можеш да се отвърнеш, но Бог никога, защото Той остава верен. И защо е тая голяма надежда, за която говорим? Защото имаме задача. След като се държим непоколебимо за надеждата, която изповядваме, като знаем, че Бог е верен и няма да ни изостави, ти и аз имаме цел в живота. Да се грижим един за друг, така че да се поощряваме в любов и добри дела. Тук не говори пастира да се грижи за пастото само. Тук говори един друг. Едната половина за другата половина. Първата пейка за последната пейка. Втората за предпоследната и така. Всички едни за други. Защо? Защото всички знаем истината. Всички знаем, че трябва да сме верни. Всички знаем, че трябва да устояваме на истината. Всички знаем, че каквото и да става в нашия живот, Бог го връща за добро, щом сме верни на Него и го обичаме. Всички знаем тия неща. Всички знаем, че Бог е верен и заради това ние устояваме. Обаче, духът е вода, тялото немощно. Когато има разпити и изтезания от някой човек да получи информация и ако примерно той е със силен дух, това, което те правят, и те причупват тялото. Безсъние и всички тия методи на изтезание, докато момента, в който и духът тръгне да се причупва. И ние живеем в свят, който е усеян с борби, скандали, неприятности, обвинения, лъжи. Ние се страдаме с нашите трудности, с нашите си грехове, с които се борим. Имаме умора и физическа, и психическа, има враждебност. Има притеснения. Това е живота, който всеки един от нас живее. Имаме страхове от смърт, за нас, за близки, имаме страхове от болести, имаме страхове от абсолютно всякакви неща и във всичко това изведнъж ще става самотно. Знаеш, че Господ е с тебе, но си сам. Чувстваш се самотен и в такъв момент имаш нужда някой да ти звъни. Някой да те подкрепи. Да ти каже, ей, преди малко съм молих за тебе. И ще кажеш, че душата ти, някой ти е заредил батерията на 100%. Онзи ден разговаряхме с тинейджерите и едно споделянето беше, че всеки път, когато се чувства зле едно от тях, все така се случва, че другото му звъни да го окуражи. Това е изпълнение на словото. Грижим се един за друг така, че да се поощряваме в любов и добри дела. В моя живот с моята съпруга. Всеки път, когато аз съм паднал духовно, имам някакъв проблем, тя е силна.
И когато тя е паднала, аз съм си... Господ не позволява и двамата да паднем никога. Господ не позволява цялата църква изведнъж да падне духа. Ако някой пада, другите има, които го вдигат. Затова текста казва, ти имаш непоколебима надежда, основана на личността, но в той, на който се надяваш. Не в твоите качества и твоите неща. Тя е в него. Следователно, грижи се един за друг. Поощрявай се за добри дела. Даме момент, когато става страшно. Страх като една пелена идва върху нас. За бъдещето, за това, за това, за трудностите, за битките, които водим. Имаш нужда някой да се погрижи за тебе. Някой да те поощри, че независимо от това през какво минаваш, Господ е верен и ти дава сила. И понякога е доста изтощително. Злото като вълни идва, отива, напредва, блъска като вятър при буря, при ураган, който не спира и атакува и те огъва, и те огъва, и те огъва. Дай момент ти се чудиш, мога ли да държа здраво и непоколебимо тая надежда, която имам в Господа. И знаеш ли всичките тия работи, ама от трудностите, които са, ще кажеш, че умът ти е в други неща. Може да си единственият вярваш от дома. Може да си в дом пълен с религиозност, където няма любов към Бога и ти не можеш да достигнеш до радост, която Господ дава. Може да има и гняв в тебе. И някакси всичко това идва трудно и Господ идва и ни казва, всички имаме тая надежда и трябва да я държим. Защо? Имаме задача. Да се обгрижаме един друг. И да се благославяме и да се стремим, поощряваме в добри дела. Не да си клюкаем. Това е дяволско нещо. Не да критикуваме. И това е дяволско нещо. Когато някой е паднал и е беззащитен, знаете ли много християни какво правят? Ритът го. Образно казвам. Но той е те, защото е се грешил. Ми той е те, защото е те. Ми той е те, защото е умен. Ми той те му се пада, да може да се върне към Господа и тия работи да става. Когато Господ ти е казал, че ти трябва да се грижиш един за друг и да се поощряваш в добри дела. Защо? Защото времената са зли. Внимавайте добре как постъпвате, не като глупаве. Това го прави света. Клюкариш, критикуваш, мачкаш. Бог ти казва, обгрижваш. Като изкупваш благовремето, защото дните са лоши или дните са зли. Та това е целта на живота на всеки един християнин. Да се грижим един за друг, така че да се поощряваме в любов и добри дела. И обърнете внимание, думата е един за друг. Не е един да си вкара менталитета, че той е месията и че той трябва да обгрижва всички и него не трябва да го обгрижва. Напротив, всеки си мисли, че пастора, свещеника, попа, който е няма нужда от обгрижване. Мили брати и сестри, аз имам обгрижване, нужда от обгрижване точно толкова, колкото и вие. Моето семейство като семейство има нужда от молитви и обгрижване толкова повече, толкова, колкото и вашето семейство. Затова текста казва, един друг, всеки може да падне, всеки е в трудност, всеки изнемощява, всеки има притеснения. Така какво казва текста? Всеки един трябва да има непоколебима надежда към Господа. И след като имаш, започни да се оглеждаш, защото не си сам. Да видиш братята и сестрите към другите и връзката с тях. Казваме, в началото живеем в култура, където безразличието е голяма работа. Важно в мен да не е добре. Другите нека страдат. Искам да ви кажа, че това е признак на незрял човек. Това е инфантилно поведение. Едно бебе се държи така. Той иска за себе си.
И много глупаво човек на възраст да мисли по този начин. И ми пука през спомена. Другите, те знаят на мен какво ми е. Бог ти казва, ти имаш здрава, непоколебима надежда, за която трябва да се държиш. Не само да я изповядваш, трябва да се държиш за нея. Защо? Защото Бог няма да остане. И след това започваш да се оглеждаш към другите. Нежеланието за поощряване и грижа един към друг също е признак на инфантилно поведение, незряло поведение. Невярващите си помагат и се грижат. Колко повече ние, които имаме надежда, основана на Божията вярност. Въпросът, който идва е как можем да се обгрижваме един друг и да се поощряваме в любов и добри дела, като знаете надежда в Господа, спираме да мислим за нашето удобство, излизаме извън комфортната зона и отиваме да се грижим за другите. Текста ни казва, като не преставаме да се събираме заедно. Въпросът е много интересен тук. Става ли въпрос за църковна служба само? Защото обгрижването трябва да е един друг. Когато си на църковна служба, то е едностранно. Пастира, говори Божието слово, не омалуважавам това нещо. Това е много важно. Голяма сила има в проповядваното слово. Обръща хората, обръща души, окуражава, наставлява и тия работи. Обаче в момента, в който трябва ние да се грижим един друг, очевидно е, че не става въпрос за богослужението като това, което сме в днеска. Дори текста продължава и казва, а да се увещаваме един друг. Обръща ли внимание? Два пъти. Нека се грижим един за друг, за да се поощряваме в любов, като не преставаме да се събираме заедно, а да се увещаваме един друг. Кога става това увещание? В нашата църква става в неделя след служба. В по-малки групи, където можем да споделяме, където можем да се молим и не за други, където можем да се увещаваме в любов и в добри дела. Там, където споделяш проблемите си, може да намериш съвет, със сигурност ще намериш молитва, някой загрижен за тебе. И за това говори текста. Идва на църква, но не забравя събирането след това. Някои църкви са така наречените малки групи или домашни групи. При седмицата, при много случаи, сряда не могат да дойдат на църква и при седмицата се събират по домове, едно-две семейства. И взаимно окуражение. Не са на чашка ракия, не са на да раздуят нещата, ами се поощряват в добри дела. Така когато, мили брати и сестри, някой от нас, ръководителите в църква, ви окуражаваме да останете за мъжко, за женско или за тинейджерско, това е в изпълнение на Божието слово. Не е, защото така сме решили, така искаме. Християнина не е само неделя. Имаше едно семейство, което бях говорил с тях за това, че идват само веднъж седмицата и нямат абсолютно никакво общение с други християни. И те казват, на църква се ходи само веднъж, 5 години издържах и вече в никаква църква не са. Защото това не е начинът, който Бог е заложен. На общение, на окуражаване, поощряване в любов и в добри дела. Ако не може да се съберете едно телефонно обаждане, едно взаимоотношение, да покажеш, че ти е грижа, да покажеш какво си прочел, какво ти е окоръжил, да изслушаш другия. И тук, между другото, изисква нещо, което не ни идва отвътре. Ние трябва да се изучаваме едни други, когато сме в църква. Виждаш даден брат или сестра увисил нос на пейката. А знаеш, че не е такъв по принцип.
Може да направиш две неща. Да си седиш на пейката и редиш да седнеш до него и да кажеш какво става, как си, защо си. И защо го правиш? Защото Божието Слово ти казва да се грижиш един за друг и да се поощряваш в любов и в добри дела. Няма как с ходене веднъж на седмица в църква и никакво общение, ни по телефон, ни нищо, да можеш да изпълняваш това слово. Да се поощряваш в добри дела. И тук призиваме към вас, мили брати и сестри, моля ви, променете се. Не е заповед, защото текстът казва, че някой има обичай да не ходят никъде другаде. Нищо друго да не правят. Аз не мога да разбия ваш обичай. Бог може. И тая сутрин моя призив е да се съгласиме заедно, че липсата на общение извън службата не е хубаво нещо. Защото Словото го казва. Няма как да си поощриш, окуражиш в добри дела и в любов. Няма как. Няма християнин, който е на самотек. И отново, няма да ви променям начина на мислене. Бог трябва да ви го промени. Затова ви моля тая вечер, като се приберете, прекарайте време в размисъл, четете тия стихове. Размешавайте върху тях, молете се върху тях. Бог трябва да ви убеди, не аз. Въпросът, който идва е, добре, когато се съберем и трябва да се поощряваме към любов и добри дела, как, какво трябва да кажем на хората? Текстът казва, говори за надеждата. Говори за надеждата, която имаш в Господа. Без надежда в Господа, нашата любов и 5 часа няма да изкара, ако тръгнем да обгрижваме някакво. Ще кипнем, ще кажем, бе, я се стигни, бе, и там другите такива позитивни фрази, но любов и добри дела няма да излязат от това нещо. Ако ти нямаш надежда в Господа, единственият начин, по който се поощряваме в любов и добри дела, е като издигаме Господа Исуса Христа сред нас. И го прославяме, и му пеем, и имаме това хубаво време за благовестие. И като край искам да прескочим няколко стиха, 32 стих на 10 глава, апостол Павел описва какъв е бил живота на тия хора в началото. Представете си, вие току-що повярвате. Нещо ново е до сега, християнство няма. Евреите ви отхвърлят, римляните ви отхвърлят, обвиняват ви, че сте атеист, защото вярвате в един Бог. Жена ви или мъжа ви почва да ви правят проблеми в дома и вместо да има мир и разбирателство, те почват да се притесняват и разговорите от друга може да са какво е това нещо, в което вярваш, какви са тия работи, Бог ли, ей колко богове имаме, гледай, имаме всички рисунки, всички статуи, всички неща, имаме каквото искаш, защо трябва това ново нещо и всички тия работи, ние ги виждаме, къде е това Бог? Ти на разни смислени работи се покланяш. Идва момент, в който те виждат, че промяната не е цялостна във вас, защото Бог бавно работи и почва от рода на коментари, а, уж християнин, уж праведен, пък гледай го същия върши старите работи. И атаката върви, върви, върви и апостол Павел казва, автора на Еврей казва, припомнете си още първите дни, когато след като бяхте просветени, след като ви светна, че има Бог, че ви възлюбил, че е дал живота си за вас и че това е увереност и надежда и няма мърдане от нея, претърпяхте голяма борба от страдания. Кога опозорявани скули и оскърбления, кога като са участници с онези, които страдаха. Така, обърнете внимание, още в самото начало тези хора са обгрижвали другите. Са участници с онези, които страдат така. Искам да ти кажа, мили братко и сестро, че ако ти изповядваш християнската вяра и в твой живот днеска идва борба, страдания, опозорявания, хули, оскърбления, обиди, блажен си. Ако от съзнание за Бога
за вярност към Бога. Ти претърпяваш страдания. Обиждате в семейството, каквито и да са работа. В работата, колектива и приятелите, тя работи. Божието Слово ти казва, блажен си. Господ ще излее огромно благословение за това, че ти стоиш твърд и изповядваш непоколебимо надеждата, която имаш, понеже си се доверил изцяло на Тоя, който е в твоя живот. Който е всичко за тебе. И представете си в това общество да сте ви изведнъж идват гонения и някои от вас, които сте в тая групичка, по едно време ги вкарват в затвора заради вярата. Какво ще направите? Като се съберем, ще мълчим всички, няма да говорим за този брат или тази сестра, която се разбрали, че е християнка, и решите да ги посетим. Да ги поощрим. С надеждата, която имаме. Ама пък като отидем, ще се разбере, че сме едни от тях. Искам да ви кажа какво е правила тази църква. Защото вие не само страдахте с онези, които бяха в окове, били са заедно с тях. Отиш се да ги посетиш. Защото когато си в затвор по това време, със сигурност са да спукали отбори. Със сигурност си бил в окове, може и дупка да си бил спуснат и това да е бил затвор, една дупка 3 метра и няма излизане от нея. И който мина, може да плюи, може и да те благославя. Може отбори някой да са го убили, да представете си в затвор, такава ситуация е страх, притеснение, оплаха. И текста казва, че всъщност вие сте страдали с тия, които са в затвора. Вие сте отишли да ги посетите и може да сте отнесли някой шамар, може да сте отнесли някоя хула, може да сте отнесли някое наказание, нещо такова, обаче вие сте верни на Бог и отивате да поощрявате брата и сестрата и причината е много интересна. Но с радост посрещахте разграбването на имота си. Това е трудната част за всеки един от нас. Всички си мислим, че като повярваме, почва пей сърце, живот. Радост, живот, здраве и всички тия работи. Обаче при тия първи християни, заплатата на тяхната вярност към Господа беше борба, страдания, хули, оскърбления, страдания, затвори, разграбване на имота. Голяма отплата. Как се устояли тия хора? Текста ми казва. Като знаете, че вие си имате по-добър и траен имот. Като знаеш, че животът ти е скрит с Христос в Бога. Като знаеш, че всичко да ти вземат, което съкровище на небето. Като знаеш, че да те изгонят, цялата земя е Божия. Бог се ще ти намери място, къде да си. Като знаеш, че ще те отхвърлят, ти знаеш, че Господ няма да те отхвърли. Ами ако това стане днес, и даде момент на мъжкото или на женското, идваме, един от братите или една от сестрите ги няма и се разчува, че заради вярата се затвори. Почва гонение. Какво ще правим? Ще мълчим, няма да говорим за това, ще и критикуваме, ще кажем леко, той, вместо да се мълчи, той пък взел, че казва, че християнин тръгнал да благославя кмета или каквито и да са работите. Най-вероятно, ако имате надежда в Господа, ще бъдете като тия първи християни. Няма да имате проблем, дарите да го посетите където и да е в затвор или в каквото и да е. И да се помолите и да го окуражите. И да му помогнете, защото имате един по-добър и траен имот. Абсолютно всичко е от Господа. И накрая текста ни казва, че причината да правим всичко това, да ще поощряваме добри дела, е много важно. Колкото виждаме, че денят наближава. Който е ден? Исус в Матей 24 глава казва, че в последните дни ще стане нещо, което е много опасно. И то е
И понеже ще се умножи беззаконието, любовта на мнозинството ще охладне. От многото зло, което става, всеки се затваря в собствената си черупка. Тук Исус говори към християни. Гонения, подигравки и такива работи, всеки седи с оброто си, с облаго, мълчи си и тия работи. И автора на Евреи, знаете какво Исус предрича, казва: хора, ние имаме невероятна надежда. Тя не е свързана с този свят. Ние имаме богатство много по-велико, много по-силно. Имаме надежда, която няма да ни изтърбуши. Верен е този, който е обещал това нещо в твоя и в моя живот. Не спирайте да се обгрижвате и да се поощрявате в любов и в добри дела. Защо? Защото наближава денят, когато всеки ще си сложи шапката и ще си хване пътя. И тогава Сатана един по един ще ни разкатае от всякъде. Това е призивът, който имаме. Та автора казва: първо, имаш надежда, невероятна надежда. Държ се здраво за нея. Защо? Защото в той, в който ти е надежда, той няма да те остави. Само се дръж, стой верен за него. Второто е, след като си се хванал за тая надежда, огледай се, не си сам. Има брати и сестри, които страдат, минават през трудности. Твоята задача е да ги обгрижваш и да ги окуражаваш в любов и добри дела. Как го правиш това? Като се събираш. Ама да не си от тия, които спират да се събират своеволно, имат вече навик изграден, да не ходят никъде, само където искат и когато такова. Защото така, като дойде денят на това всеки да си хване шапката, те ще са първите, които ще го направят, първите, които ще отпаднат, първите, следващото предупреждение, ужасно, което ще бъде към тия хора. Не бъдете от тях, казва той. Раздавайте се, раздавайте се, раздавайте се. Не преставате да се събираме, както някой имат обичай, а се обещавам един друг. В какво? В любов и добри дела. Защо? Защото имаме надежда. Непоколебима надежда. Та когато ви призоваваме, ми брати и сестри, да останете долу на женско, на мъжко, на тинейджерско, моля ви, останете. Това е в изпълнение на Божието Слово. Не е своеволие. Не е нещо да... Не знам какви са мислите, че не оставате. Не знам каква е причината. Текстът ти казва, там става обгрижването. Малката група, домашната група, групата за библейско изучаване в тая малката част. Когато се събираме в такава атмосфера, едно, долу, отстрани или горе, коренно различно, там става поощряване в добри дела. Господа, не благослови. Нека се помоля. Отче Святи и Правене, толкова ти благодариме, Боже, за това чудно слово, напомнящо ни за надеждата, която имаме в Тебе. И че Ти си верен. И това, което си обещал, ще го изпълниш. Господи, моля Те да се държим здраво за тая надежда, за да можем да обгрижваме братята и сестрите. Защото ще дойде ден, когато нас ще трябва да обгрижваме. Моля Те, Господи, нека да осъзнаем това нещо. Нека да нямаме този обичай своеволно да не се събираме, а да се събираме. Благослови всяко едно събиране, което ще има мъжко, женско, малка група, домашна група, библейско изучаване, Господи, нека бъде това момента на поощрение в вяра, в любов и в добри дела. Благодарим Ти за това. Сега те моля да благословиш Господната трапеза, към която пристъпваме.